Няма по-гнусно нещо за мен от войната. Няма по-неприемливо нещо за мен от оръжието. Поради естеството на работата ми, поради това, че имаме приятели там, ние знаехме, че има голяма опасност да има война в Украйна. Най-ужасното нещо за тази война е това, че само преди 75 години в света е приключила една война. Но да има война в Европа, за мен е страшен шок. Казвам се Ирина, живея в Русе, тук съм родена. Работя за информационния център на Европейската комисия от мрежата Europe Direct. Основната функция на тази мрежа е информационна, но тя вече не само дава информация на европейските граждани, ами взема и тяхното мнение, отношение. Целта е комуникацията да е пълна и да тече в двете посоки. Понеже много неща са се случили в България за първи път в Русе и много от европейската култура е влязла в България през Русе. Русенците и тези, които са го обикнали като роден град, това ни е голямата болка, че града ни не е онова нещо, което е бил и което има потенциал да бъде. Сега, след началото на войната, се вижда едно такова раздвижване и едно много силно обединяване на общността. Украинците, които избраха Русе да останат тук, те някак си го събудиха. Още преди да започне войната, мъжът ми се свърза с негов колега и му предложи в случай на война да дойдат при нас. И на 26-ти сутринта колегата на мъжа ми му е писал, бихме ли могли да ги приемем, и разбира се, ни казахме да. Така започна за нас, за нашето семейство войната. В Русе пристигнаха 4 автобуса. Просто така се изсипаха. Това се случи вечерта. Ние им бяхме направили в домашни условия чай. Бяхме им купили някакви солети. Изключително неподготвен град за приемане на украинци. Управлението на страната ни, управлението на града ни не бяха готови за това нещо. Европейския съюз много бързо реагира, пренасочи средствата. Тези средства, които са за тази криза, трябва да се използват. Не трябва да се използват парите от общинския бюджет. Русе беше единствената точка в страната, откъдето те влизаха. В първите дни направихме една група във Фейсбук, доброволческа, която се нарича Русе помага на Украйна. Цялата тежест падна върху доброволците, върху гражданите, върху неправителствените организации и така. В огромната си част украинците тук са сами жени с децата си. Има нужда от сигурно място, да си почине от този път, който е бил. Има нужда от вода, от топла супа. Това, от което всеки има нужда. И съответно и беженец. Ако си много далеко и не можеш да отделиш от времето си, прати пари. Няма нужда да пращаш старите си дрехи. Те просто създават още един проблем. Какво да ги правим сега тия стари дрехи? Много са работливи тия хора. Ама много са работливи. Казаха, да направим нещо, за да ви благодарим. Дайте да организираме едно такова почистване, примерно на природния парк Русенски лом, където бяха. Си викам, добре, тези хора ли, които вече нямат дом, трябва да дойдат да почистят нашия. Знам за много деца, които ходят в клуб по рисуване, в клуб по танци, в спортния клуб Дунав. Кукления театър, представленията са безплатни и за малките, и за големите украинци. Операта и филхармонията също. Библиотеката още в първите дни на войната обявиха безплатни курсове по български език. Просто всеки помага както може.
Просто се подмлади града. Едно е да имаш 500 деца тук. Повече. И защо не мога да си помисля, че някой ще откаже помощ на човек, бягащ от война. Това не ми минава изобщо през главата. На много хора им минава. Много хора не го правят. Може би половината от българите, ако не и повече, са деца на бежанци. Как успяхме да забравим всичките други войни, които са карали хората да се придвижват някъде? Според мен това означава, че не сме толерантни. Ако се срещна с някой, който е против бежанците и аз му отделя време на този човек, след половин ден, максимум след един ден, този човек ще си е променил мнението. Ще се е замислил. Минаха 3 месеца. Сякаш някакси на кино се случват нещата. Аз не мога да повярвам, че това е истина. И само тези деца, които дойдоха от там, ме връщат на земята и ми казват, чрез тях аз знам, че това е реалност. Това, което може да победи войната и да възтържествува живота, това е любовта. С любов повече неща се постигат, отколкото с агресия и с сила. Няма друго нещо, което може да накара хората да са заедно.